23-ти, неделя, сутринта, на вход на капитан Андреев е изчезнал товарен автомобил. Той е с турска регистрация. По документи превозва керамично лепило Терикол от Турция за Белгия. При пристигане и предоставяне на придружаващите документи, колегите установяват, че се работил рисков профил, заложен от колегите от Министерството на вътрешните работи. При последвалата щателна митническа проверка, товарният автомобил е пролъчен на рентгенов апарат, като не е открито нищо подозрително. След това митническия екип пристъпва към щателна физическа проверка на товара на автомобила. В товара на автомобила, при оглед на палетите, на които са наредени 25-килограмови торби с керамично лепило, митническото ни куче, Ричи, се спира до една от торбите, като така, цялото това действие е филмирано и ще ви бъде предоставено. В една от торбите, която е фабрично запечатана, намират колегите 2-килограмов пакет с кафяво прахообразно вещество, което при полеви тест дава характерното хероиново оцветяване. След това нашия екип пристъпва към физическо отваряне на всички торби на целия товар. Извадени са общо 95 пакета, като брутното тегло на намереното наркотично вещество е 191 кг и 200 грама. По цени на съдебната система се касае за наркотично вещество над 12 милиона лева. Оценяване е доста условно, тъй като към момента не е готова експертизата, за да се види точно каква е чистотата на наличното хероиново вещество. Сега, характерно в случая е, че с тази изключително голяма предварителна подготовка, които трафикантите са направили, торбите, както ще видите, в канона са фабрично запечатани, избрано е вещество Терикол, което по консистенция и плътност отговаря на плътността и консистенцията на хероина. При проучване с рентгенов апарат няма иницииран риск. Дозорът е заложен вследствие на работа с партньорски служби, държавата съвместно е придобита и разработена информацията, тъй като операцията продължава на територията на тази държава, няма да споменаваме повече подробности, за да не провалим последващите действия от разследването. Дадени са описание, на база на тях е заложен рисковия профил. Благодаря наистина на колегите от митницата, защото виждат и начина, по който е укрито веществото, изисква изключителен професионализъм. Гричи. Не може ли да стане? Стане. Може, но почва маста. Седми.